Хасково. Най-красивите абитуриенти, виждам, че най-високите видимо. От Вишков 2003. Should I push up on the temperature rising? Okay, let's go to the next level. Dance floor jam back, hot as a tea kettle. I'm breaking down for you now, baby, it's simple. If you be an info, I'll be an info. In the hotel, in the back of the rental, on the beach in the front. It's whatever you into, not the magic stick. I'm the world, that will make first teach me how I spun my back. Уважаеми приятели, тези прекрасни абитуриенти от 7-те класа на Тигова гимназия професор доктор Асен Златаров на тяхната бална вечер са поканили и техните преподавателите, онези хубави преподаватели, които през изминалите години са били до тях, така че и тях кани в ресторанта, за да се забавляваме заедно с Випус 2023 на езиковата гимназия. Вие не изчакате докато влезете и извратихте всичко. Уважаеми приятели, най-готини абитуриенти, най-готиният Випус, господин Деян Янев, виждам, че е на входа и казва добър вечер и добре дошъл на всеки един абитуриент от езикова гимназия, професор доктор Асен Златаров, град Хасково и Випус 2023. Всяка една от регионалните медии е тук, за да отрази звездният бал на Випус 2023. Те са очарователни, те са най-можещите, най-шумните ще бъдат тази вечер и ще се забавляват както само те си знаят. Винаги баловете на езикова гимназия в Хасково са били истински празник, който събира целият град, събира го на един от най-хубавите български празници, този на славянската писменост и култура. Хубави снимки ще гледаме, много видео ще гледаме за тези прекрасни невероятни момчета и момичета. А вие, уважаеми дами и господа, бъдете сигурни, че